Това е било примерно отказано от страна на министъра по съответните причини, естествено. Повече не е било подавано. Ние два пъти сме издавали през 2010 и 2011 година. Община Пловдив е издавала скици-визи за проектиране и проекти не са постъпвали. Така че имало е активност от гледна точка на това да се изготви проект, но той просто не е бил изготвен и не е бил внасен. А оттам нататък какви намерения са имали собствениците, какви идеи са имали в главите си, това не е нещо, което ние можем да го коментираме и това не е нещо, което от нашата компетенция към настоящия момент община Пловдив не разглежда проектни предложения, свързани с имотите. Това, което мога да ви кажа, това е официално. Това е официална информация в община Пловдив. А през 2010-2011, разбирате, сам по себе си, всеки, който има имот, може да има някакви инвестиционни намерения през годините. От там нататък пъти, по който да реализираш тези инвестиционни намерения, той е много ясен и категоричен този път. Тук в случая нямаме такава хипотеза на извървян такъв път, което означава, че няма хипотеза, в която утре да цъфне мол или да стане нещо друго. То няма такава хипотеза. Проблема е, че много се увличаме по теория на конспирациите. Изключително много вярваме в конспирациите. Със сигурност обществото обръща прекалено много внимание на теми като ХАРП, като хемтрейлс и всякакви теми, които водят до едно малко по-така през последните дни някакси много нихилистично и ние в Пловдив се поведохме по някои софийски медии, по различни интелектуалци, лидери на мнение в София за това дали Пловдив заслужава, дали Пловдив опазва своето културно-историческо наследство, дали Пловдив има капацитета да бъде културна столица. Явно тази болка, ако мога така да кажа, която се тъй дълбоко в сърцата на на някои приятели от София, няма да спре до 2019 година. Пловдивчани и пловдивската общественост не само няма да се водят по това говорене, а просто ще показваме и с работа ще опровергаваме всички тези, които са, които идват от различни посоки. Пловдив със сигурност може да се гордее, че е градът, който полага най-големи усилия в България от всички общини за опазване на културно-историческо наследство и това не са голи приказки.